Здравейте! В днешната лекция ще започнем с това да представим какви инструменти и материали са ни необходими, за да изработим едно стъклено сърце. Преди всичко необходими ни са стъклени пръчки от меко стъкло. Необходима ни е една графитна плочка, на която да заглаждаме полуготовото изделие. Необходима ни е една малка щипка в форма на сърце, газова горелка, която палим и започваме да показваме как в действителност изработваме това стъклено сърце. Както казахме, трябва да темперираме стъклените пръчки, за да не получаваме температурен шок. Казахме в предишното видео как две различни стъклени пръчки събираме в едно, нагряваме, постепенно в средата на пламъка събираме стъклена маса, въртим с двете ръце в срещуположна посока. В средата на пламъка да наберем достатъчно стъклена маса, която след това да можем да оформим едно малко изделие и да пуснем стъклено сърце. Временно оформяне развитие на лаконус. Заглаждайки неравномерно разпределената стъклена маса в тази графитена плочка. Подгряване, размекване на стъкленасата, момента в който се размекне, бавно и плавно започваме да заглаждаме. Една добре оформена стъклена капка. Трябва да подгреем формичката, с която ще формуваме сърцето, за да не получим температурен шок на стъклената маса. Събрали по-малко количество маса, отколкото е формичката. Можем само вече да го оформим. След това леко с един инструмент
показахме как изработваме една стъклена запечалка. И сега отгрявайки стъклената форма литни сърчица и стъклената запечалка, спояваме двете части. Трябва да контролираме, да изравним температурата на двете части. След това бавно и постепенно започваме да отделяме готовата плодовата сърце. Трябва на мястото, където ще се откъсне. Леко изтегляме. Завършена форма, която оставяме в темпериращата гранула и за половин час да се темперира. След половин час ние ще имаме една такава прекрасна форма на стъклено сърце. Вече изстиналите форми. Ето стъкленото сърце, което изработихме. Вече достатъчно изстинало. Да изчистим от и сме изработили едно малко прекрасно стъклено сърце.